Добре. Ти няма. Никой хуй. Аре, Кристиян, хайде. Айде. Мончо, натам. Слаб. Аре нещо лоствете, бе. Той се умори. Да, 4 набирания и аут. Едно, Даже две. две аут. Видели? А не, Казах ти ли? Казах ли ти, че са две? Айде да пала! аре, да ме Марко пошла. Аз съм последен. Браво. Дигай! Това не е двойно издателство. Зави ми се свят. Чакай. Има и лице бил. Ма фокус. Аре, кой ще? Крестане, ходи ти. Кой? Не поправи нещо. Не стой така, бе, снимате пак. Че се кафера. Набигай се. Направи гръбно. Напри гръбно. И после го пусти веднага напред коренно. Слизи. Дани! Аре, Дани, ходи и ти. Ай ми те. Чакай. Аз съм просто и после дел. Едното си го до малко не ти го фанахме. Напри такова. Да. Смъртно. Направи смъртно. О, Саша направи смъртно. Айде, ти инфицир. Имате по един ред. Марко си минари да ви. И аз не съм бил, съжал. Аре ми, да. Мите, това клипче нема го качи. Мите, Мончо си снимава. Давай са, качи го. Качи го, бе. Качи го. Аре, Мончо, Мите, давай са. Аре, Аре, дай ти. Марто, ако искаш после след дел пак направиш смъртно. Я ще направя. Кръста направи гръбно. Добре. Още не стирай. Ево. Да се пробваме смъртно. Аз ще направя смъртно и гръбно. Не само смъртно. За финал. Само смъртно. Само смъртно. Дани. После Даничка. Дани, фани ръцете си. Абе, никой не е направил ябълка, бе. Аз ще направя. Мите, за кой ни ябълките? Не знам, не може. Още ще спомня. Давай, Дани. Дай. О, мъгъ. Не, това не става. Мите, направи го това с рамената. Знам. Поне не падна на глава.
Криви рамена. Ай, спири.